Следващия ни продукт. Clear Silky слънцезащитен гел с слънцезащитен фактор 30. Това е продукт, който е за всеки тип кожа. Той е хипоалергенен и водоустойчив. Прозрачен, безводен, широко спектърен защитен гел, който се абсорбира много бързо, без да оставя бели следи върху кожата. Той гел осигурява много високо ниво на UVA и UVB защита. Когато се нанесе върху кожата, не оставя нищо, освен гладко калифено докосване. да, не остава нищо. Без никакви белезникави и прахообразни остатъци, защото е гел. Има уникален безводен състав, който елиминира необходимостта от използване на химически консерванти. Гелът може да се използва както върху лицето, така и върху други зони, които са изложени на слънчева светлина. Тук да кажем, че е много подходящ за скалп и за тялото. С много мека гелообразна текстура, която не оставя усещане за омазняване нито усещане, на кожата. нито се вижда нещо. Затова е много подходяща за скалпа, защото скалпа има тенденция да се омазнява. Този гел не го омазнява допълнително и е много комфортно като усещане. Подходящ е за... взимат го доста мъже, които ходят с гола глава. Поддържат така. Та мода. Да. Има много мощни антиоксиданти в формулата, отново витамин Е. Бизаблоът пък е презрачен, масно разтворим успокояващ кожата компонент, който се намира и в цветовете на лайка. Има и успокояващо действие. Начин на употреба разнася се с масажни движения върху всички области, които искаме да защитим и които могат да са докоснати от слънчевата светлина. Добре, 20 минути при излагане на слънце. Също така може да служи и като праймър. Перфектна основа за гриме също така. Перфектна.